Make ready. Are you ready? Hey! Stand by! Видях го, че беше ага, на дикюто. Тя отвътре автомата става отзад. Така един път му разписах билета. На кантаре, в смисъл в случая не е. Да. Чакай малко. Какво казва? Висо. Време колко? Не. Или най-много се слоне. В компенсатор доволен? Аз още не съм го издухал за сметка на това. Не, ние също гледа така да видят, а също не сме. Той капка ли? Капка $17. Най-добър. Между другото, знаеш колко крих сайт? Ще му дадат до животна гаранция. Тия пищата го просто ще трябва да се пратят. Ами аз ще помисля по. Ще помисля по. Да, не, ще го пратя на някой в почтенски. То път толкова ще ми дойде, ама ще ми... Смисъл, дали ще поръчам много и ще се тая. Добре, дълъг за текст, не... Майко е? Не, една делта. Другото аути? И 7 чарлица. Лектера. Ема аз съм 10 секунди пред тебе. Да, бе! Една делта няма как да ме върна. Да, ама ти знаеш ли да ти кажеш, Бог? Беше на границата на дикюто. 42. И 36. Време направи? Талибаните ще вземат моят отбор. А? По време? За да бягам бързо от 6 секунди по-бързо от мен. Сега не запара. Какво ще бягам бързо? Ще чуеш Аллах Акбар и... Знаеш, че ние с нас някой личности в Нью Йорк и във Вашингтон извикал. Алла, я в бар, но ние си стане сигурно направи. Това е ди. Като ги знам,